двойните зъбчета. После слагаме 4 черни решетки. Първо две тук така, ето така. После две тук така и последната да бъде тук така. После вземе такава. Важно да бъде сребърна. Все пак тя репрезентира частта, където в живота е примерно от хром или пък е боисана с боя тип металик. Металик. После пак обръщаме. Гледаме да е на така. Слагаме тук четворка да ги съедини, да ги стегне. После слагаме двойка от тая страна, от тази триъгълната. И после слагаме още една двойка от тая страна. И до нея дебела двойка без дупки. На тази част се вика дебела двойка без дупки. На тази част тук се вика дебела двойка с две дупки. А по-късно ще видите дебела двойка с една дупка. Ето е и нея. Слагаме я тук така. После я запълваме с тази малка ос. После долу взимаме тази част, която аз се наричам ножка, защото все едно тази кръстовина част е острието, а тази кръглата част е дръжката. И после слагаме от тези двойките зъбчета, зъбновените двойки. После това не знам кое точно